Аз съм чакал, че на хоризонта. Виждал ли си така отблизо да можеш да го докоснеш? Пълно. Не. Виждам най-пълна кота, стресиран от всичките деца, които всички го гониха. Малко са му поскубали прашинката. Но все пак е все още много силно впечатлително. И се приближава към камерамена. Да, и е много близко. Много близко и се разхожда самичко. Много е красиво. Разбира се, има и други животни, чисти свободно, като кокошчици, пиленца. Има и зайчета. Сърната вече е по... Сърничка, зайчета. Друго е да си сърна. Специално Това е в градината на Старостел. Бинарната. Изключително забавно метенце. Разбираме се. Да, с Борко се общуват. И аз от раз.